Трябва ли да спазваме европейските заповеди? И доколко България трябва да се съобрази с Европейския съюз? Последните седмици отново възникна този спор по повод избиването на българските стада заради някаква чума. Смъртността е под 2%, което почти нищо не е. Но много страшно било, че Европейския съюз щял да ни наложи санкции. Нямало да ни разрешава износа. Щяло да има и финансови санкции. Този страшен Европейски съюз, в който се набутахме сами. По-скоро ни набутаха. България към 1939 година има към 8 милиона овце. Към 2007 година те са към 1 800 и няколко хиляди. В момента са под 1 милион. И то благодарение на топлите грижи на Европейския съюз. В България се внася старо, замразено европейско месо от техните запаси. Виждаме с какви ГМО храни отглеждат техните животни. Виждаме по какъв начин се третира и населението на България като трета категория хора. Виждаме качеството на продуктите в Германия и качеството на същите тези продукти в България. Нас Европейския съюз ни третира като някакви аборигени. А нашите политици ни убеждават, че Европейския съюз и европейските заповеди са най-важното нещо. Да се смееш ли, да плачеш ли? Здравия разум къде отиде? Другото, което е хубаво, санкции от Европейския съюз, но не е ли по-важно българите да може да ядем прясно българско месо, а не да се тровим с това, което ни внасят? Освен това, явно нашите политици не са учили география. Живот има и извън Европейския съюз. Можете ли да си представите? Да, живот има извън Европейския съюз, дори има държави извън Европейския съюз. Сигурно ще ви шокирам, но повечето държави в света не са в Европейския съюз. И много добре се развиват и трябва да ви кажа, че стандарта им е доста по-висок от българският. Виждаме Европейския съюз на къде отива с безумната си политика по отношение на енергетиката, зелената сделка. Германия също вече се напълни с ветрогенератори, които убиват живота. Убиват растенията, убиват птиците. Животни вече не могат да се отглеждат там. И иска България да ги последва, да се затворим мините, да затворим въглищните централи, да избием овцете, да избием кравите, да убием говедата. Преди 4 години се опитаха и с хората да го направят. Помните ли как бяхме затворени по къщите? Как се опитваха да ни накарат да се вакцинираме с едни експериментални ваксини, които в момента се доказва какви странични ефекти има. Включително има доклад в САЩ на някаква комисия, която разследва COVID-а, че същият е изкуствено създаден. И то от същата тази държава. На кого вярвате? На Европейския съюз. Да, разбираемо е, че политиците вярват, защото те там се получават кинтите. Съвсем нормално е, когато един народен представител на уж опозиционна партия му зависи заплатата, субсидията, представителните и други пари от този Европейски съюз. Той ще слуша. Ще казва, че Европейския съюз може да предоговорим някои условия, нали? То така става това предоговаряне, но иначе трябва да ги спазваме тези заповеди. Много са важни. Какво ще стане, ако ни санкционира Европейския съюз? Чудо голямо. Като юрист мога да ви кажа, че заповеди, договори трябва да се спазват. Договор има силата на закон между страните, които го сключват. Така е. Но има едно изключение. Договори, сключени при измама. Договори, сключени без съгласието на едната страна. А в случая
съгласие на българския народ не е имало за сключването на този договор, за присъединяването към Европейския съюз. Договори, сключени преди грешка. Когато влизахме в Европейския съюз, никой от българите си нямаше и представа за какво всъщност става дума. Никой от българите не беше чел и договор за присъединяване. Тоест, ние се набутахме в съюз, в който само една малка продажна групичка политици знаеха за какво става дума. Така че аз не признавам този договор. А когато става дума за интересите на България, съм готова да скъсам всеки един договор. Защото няма договор, който да не може да бъде прекратен. Просто няма. Да ви напомня ли един български цар, как тръгва на война, забил на копието си договор. Договор, който не е спазван от другата страна. В случая Европейския съюз ни излъга. Излъгаха ни за един просперитет. Излъгаха ни, че ще запазим суверенност. Излъгаха ни за много неща. Българските интереси са над европейските заповеди. И така ще бъде винаги. Народът на България не е глупав. Ние не сме глупаци, политици. Не сме глупаци. Виждаме какво правите. Виждаме как се продавате. Но винаги за нас България ще бъде над всичко. И над европейските заповеди, и над Европейския съюз.